Здравейте, здравейте, аз съм Радо. Вие гледате Love Guide. Намираме се на едно място, което всички много харесваме да пием бира на него. И да стоим на слънце. И сега от тук ще отговорим на 7-8 въпроса, които са много приятни. Преди да започнем да отговаряме на всички интересни въпроси, които сме заделили последния месец, искаме да ви поканим на среща с нас, да се запознаете с мен, с Весела, както с екипа на Love Guide. Това ще се случи на 28 и 29 март в София. Условията за да участвате е да сте между 15 и 18 годишна възраст и трябва да попълните един формуляр, който може да намерите в описанието под видеото. Има линк, където да попълните своето име и ние ще се свържем с вас. Елате, ще бъде много интересно и ще може да научите всичко, което ви е любопитно и интересно по този приятелски начин, по който ни го представяме тук в интернет. Започваме с въпрос, който е така, по една любима тема. Ще навреди ли на здравето ми, ако използвам кремове за оголемяване на пениса, ако съм на 13 години? Момчета, може да спрете да си мислите за оголемяване на пениса, без значение дали сте на 10, на 12 или на 15. Пенисът ви, каквото и да го правите, не може да го оголемите. Има разни глупости с едни помпи, които и кремове, и някакви... Просто някой е решил да измисли нещо, заради което да се опита да вземе парите ви. Не дейте, пенисът си ви е пенис, той няма да се промени каквото и да им правите. Не се занимавайте, защото може да си навредите за цял живот, може да усъкатеете и да останете без вашето любим приятел. Така че никакви кремове, никакви помпи, пенисът си ви е пенис, радите му се без значение колко е голям. Не е важно колко е голям, а е важно как карате жената да се чувства. Мислете за това. Може да гледате нашите епизоди, които единият се казва форми и размери на пениса, другият се казва размерът няма значение. Също така на 13, спокойно, все още ще расте. Радвай му се, дръж го в ръце здраво. Ще расте поне до 6-17, а може и до 21 да расте. Продължаваме. Един въпрос. Когато момичето го прави за първи път, се разкъсва някаква ципа и от нея тече кръв, тогава сексът трябва ли да спре и момичето да се измие или продължава, или какво? Значи, първо, не е задължително да има кръв. Понякога има, понякога няма. Второ, трябва да направите това, което ви е приятно. Ако има кръв, но няма болка и ви е приятно да правите секс, просто продължете да правите секс и когато ви стане дискомфортно това, че има кръв, ще отидете да се измиете. Обаче, ако на момичето има болка, не е приятно, че има кръв, няма проблем да спрете, да се измиете, след което да продължите. Не забравяйте, че хигиената е важна както преди секс, така и след секс. Тя може много да ви спаси и да ви пази от инфекции и болести. Следващ въпрос, доста интересен. На 16 съм и искам да попитам нормално ли е ако... Ми звъни телефонът, докато снимаме. Ало? Нормално ли е ако харесвам мъже и жени на около 30-40 години? Интересно. Повечето хора на 16 харесват хора на тяхната възраст, но може да харесваш по-големи хора от теб, защото те са по-зрели, по-различни, по-умни, интелигентни, могат да те забавляват повече. Нещо, което явно те привлича. Със сигурност не трябва да се притесняваш от това. Може и да е период, в който си в момента, който може би ще мине, пък и да не мине. Ако реално искаш да станеш с гадже с някой, който е на 35, няма нищо лошо и нищо страшно. Само трябва да се пазиш. Както знаем, френският президент Макрон, когато бил на 15, се е влюбил в учителката си по... Примерно по френски, не съм сигурен. Която била тогава на 39 и в момента са женени. Някои хора това го смятат за много странно, други го приемат много добре. Така че важното е на теб да ти е добре, другите нека да си мислят каквото искат. Другото много важно е, че... На 16 не си пълнолетен и за да имаш връзка с него, който е на 40,
е по-добре да си на 18 години. Следващ въпрос. Имам една козичка на долната част на главичката на пениса, която при възбуда не позволява на главичката да се оголи. Това нормално ли е? Добре е да знаеш, че 5% от мъжете имат този козметичен дефект, който се казва късо гемче. Няма нужда да се паникьосваш. Имаме епизод, който е посветен на това. Може да го намериш в описанието отдолу, ще има линк за него. Иначе, бързо, трябва да отидеш на уролог и той да се погрижи с лазер, да срежат тази кожичка, след това зараста за около една седмица и тотално забравяш, че си има такъв проблем и е много важно за теб и твоята хигиена да го направиш. Следващият въпрос. Вреден ли е безразборният секс? Не е вреден, ако внимаваш за своята хигиена, винаги го правиш презерватив и си правиш често изследвания. Със сигурност е много вредно за теб и твоите партньори, ако не се предпазвате, не използваш презервативи, а имаш много сексуални партньори. Това колко сексуални партньори да имаш, няма правило за него. Важното е да се чувстваш добре със себе си и да си сигурен, че се грижиш добре за здравето ти и за здравето на твоите партньори, защото това е отговорност и на двамата човека. Следващ въпрос. Аз съм на 15 и искам да питам как да кажа на нашите, че искам да отида на уролог. Просто казваш, че имаш проблем, искаш да отидеш на уролог, няма от какво да се срамуваш, със сигурност твоите родители ги грижа за твоето здраве, дори повече колкото теб те грижа за собственото ти здраве. И със сигурност на тях ще им бъде много по-тъпо, ако разберат, че дълго време си криел, че имаш проблем и не си им казал. Така че отиваш, казваш им и отивате възможно най-бързо, защото това е много важно за теб и твоето здраве. Следващ въпрос. Аз съм момче и съм на 10. Нормално ли е да се целуваме с език или е малко рано, а и странно ли е да имам гадже и то да е на 12, а аз на 10? Малко е рано за целуване с език. От друга страна пък, ако ви е приятно и няма някой, който се притеснява от това, целувайте се. Разликата във възрастта също е интересна, ти да си на 10, тя да е на 12, но ако ти си така по-развит и двамата се чувствате комфортно в тези обстоятелства, със сигурност може да им се радвате и да се целувате дори с език. Най-важното, което трябва да знаете, е, че ако някой от двамата не иска нещо и не му е приятно, трябва да каже и другия да се съобрази изцяло с това. Последен въпрос за днес. Каква е разликата между орална любов и орален секс или са едно и също нещо? Можем да кажем спокойно, че са едно и също нещо, както и че всички знаем, че това не е така. Чао! Това беше от нас. Вие гледахте Love Guide, аз съм Радо. Правете секс с презерватив, пазете се от инфекции, отидете на уролог и на гинеколог, излезте навън и се порадите на слънцето, когато имате възможност и си вземете куче. Чао!